отново, скъпи приятели, още малко част от вашите въпроси ще разгледаме и в следващите няколко минути. Боби Чадрев ме пита като фен на Кими дали се изчерпа потенциала за развитие на колата или се изчерпа бюджета за развой. Изобщо какво се случва с тима на Lotus и с Кими Райконен? По какъв начин шефовете на тима биха могли да задържат Кими, при положение, че вероятно той ще има отличния шанс да стане съотборник на Себастиан Фетел до година в Red Bull? Много интересна е темата за развитието на Lotus през тази година. Колата е за мен една от най-добрите като идеи, като развитие през годината. Бяха допуснати грешки, за съжаление, в Lotus, така както това се случи в Ferrari, в тактиката и в посоката за промени, които бе избрана в някои състезания, но след това, което видяхме на Silverstone, мисля, че може голяма част от всички почитатели на отбора и на Кими Райконен да си отдъхнат, защото решенията, демонстрирани на Silverstone, за които говорихме и с Алън Пътман, бяха много интересни и в видимо правилната посока на развитие. Състезанието на Нюрбургринг демонстрира в огромна степен, че практически тима на Lotus, Кими Райконен, а и Гружан в определени етапи от развитието на борбата, имат скорост много близка, дори по-близка, дори по-добра от тази на Себастиан Фетел и на Red Bull. Използването на двигателя вече е по един великолепен начин. Използването на гумите продължава да бъде една идея по-добро в сравнение с почти всички съперници. Включително при Red Bull има по-ранно износване на гумите в сравнение с работата на Lotus. Red Bull печели в последните два старта, като скорост, преди отпадането на Фетел, например, в Silverstone, печели като скорост дистанция спрямо съперниците си веднага след излизането от бокса или веднага след прибирането на автомобила за сигурност. Просто това великолепно загряване на гумите, което има при Red Bull все още, то пък проистича от най-добрата аеродинамика в формулата в момента, води до предимство, което след това останалите трябва да наваксват в хода на състезанието. По същия начин в Германия отличното начало на преварата за Фетел и за Марко Ебър първоначално доведе до невъзможност на техните съперници да достигнат същата скорост. Нали? Различният тип работа на Кими Райконен и на Ромен Грожан, но след доведе до дистанция. И след това вече в финалната фаза на състезанието, когато колата за сигурност се прибра, Фетел отново много бързо избяга напред. Ако нямаше автомобил за сигурност или каквито калкулации се правят, вероятно за Кими, особено накрая с меките гуми, за Ромен Грожан щеше да е по-лесно да настигнат своя съперник. Но ако излезем, нали, от самите детайли и по-общо погледнем към развитието на колата, смятам, че бяха направени впечатляващо добри стъпки в последния месец в подобряването на работата на Lotus, като при това имаше разнопосочни решения, които сега вероятно ще се съберат, примерно на Спа, ще бъде използван автомобил с по-тясната задна част, който имаше на разположение Грожан на Силвастон, с пасивен DRS, какъвто пък имаше Кими Райконен. Това би трябвало да даде страхотна скорост и би трябвало Lotus да излезе напред в скоростта и в представянето през тази година. Ако всичко това успее да се реализира, Кими би могъл да бъде много сериозен претендент за титулата. Не смятам, че се изчерпва потенциала за развитие, отговарям пряко на въпроса, нито пък бюджета. Специално за бюджета попитах Пърман дали той е проблем. След влизането на Infinity Racing, този инвестиционен нов холдинг, който става всъщност партньор на Жерар Лопес и който влага свежи пари в развитието на колата, те нямат
същите сериозни проблеми с инвестирането в развитието, както в началото на първенството изглеждаше. Така че може да се погледне много оптимистично на представянето на Лотос тази година и във втората половина на първенството. При скоростта, която демонстрират, си мисля, че вероятно няма да тръгнат и към бърза промяна в посока 2014 година и това би могло да направи първенството крайно интересно. А позицията на Кими и преговорите с него и от страна на Рик Булие от Лотос и от страна на Кристиан Хорнер от Ред Бул става още по-любопитна, защото ако той е в близост до Себастиан Фетел в точките и неговите собствени изисквания, позиции, поглед към преговорите стават различни. Тъй, че от тази гледна точка представянето на Лотос е много хубаво и интересно за настоящото световно първенство в формулата. Следващата група въпроси са свързани с предстоящото състезание на Хунгаро-Ринг. Вероятно част от вас, тъй като сте ми изпратили такива въпроси, ще пътуват за Хунгаро-Ринг, като въпросите са свързани с това къде е най-добре да се гледа, има ли време за свободен достъп, време за автографи, кога те са възможни и как точно хората да построят времето си, отивайки на Хунгаро-Ринг. Първо, за мен лично, на Хунгаро-Ринг най-хубавите места за гледане са високо горе в втората част на пистата, във втория сектор, там където автомобилите минават и сравнително най-близо до трибуните, тъй като стават финалната права не е особено интересна, може би в дъното, там където стават изпреварванията и с един далечен поглед към боксовете, също би могла да е една интересна позиция, но най-добро е усещането за движението на автомобилите, за реалната им скорост, за това как се управляват горе във високата част, там където има и аквапарк, който пък е прекрасен за всеки, който иска да се охлади. Ако времето отново е такова, каквото по принцип е в Унгария, горещо, топло, е прекрасно място да си почине човек преди самото състезание. Що се отнася до сесиите за автографи? Естествено, първата сесия е в четвъртък и хората, които имат билети, поне на повечето писти е така, имат пряк достъп до питлейна, до старт-финалната права и там пилотите излизат и раздават автографи. Сега, от няколко състезания насам на различни писти разбирам, че има сесии за автографи в събота, които са платени, които са също, може да купиш билет за тях, но не знам точно в Унгария тази година каква ще е ситуацията, затова всеки, който иска да участва в тази сесия за раздаване на автографи, е добре, отивайки още в четвъртък в ранния следобед или така, ако държи наистина да си вземе автограф да отиде в четвъртък, да се опита да влезе на първата сесия, ако не, да проучи или да... Предполагам, че в интернет има, не съм се ровил, за да видя точно какви билети предлагат унгарците тази година, да си вземе билет за втората сесия в събота, ако, пак казвам, изобщо има подобно нещо. Иначе, предполагам, по-голямата част от хората, които са ходили в Унгария, са абсолютно наясно с разположението на пистата, с това, че е удобно да се спи в Будапеща, може да се спи в малките селца около самата писта, къщите в Мьогирот, това малкото село в долната част на хълмовете, почти навсякъде имат стаи, които се дават по наем. Цените вече не са толкова ниски, колкото бяха едно време, искат по 30, по 40 евро на легло, т.е. двойната стая 80 евро, което за мен е безумно много за тези условия. Човек по-добре да спи в Будапеща и да отива всяка сутрин на пистата, но пак казвам, въпрос на личен избор е и това, което така ми се струва най-важно като информация за тази писта. Мисля, че следващата седмица, непосредствено преди състезанието, вероятно ще има още въпроси, свързани с състезанието за Гран-при на Унгария. За сега благодаря за вниманието и всичко най-хубаво.